Добре дошли в рубриката Менажиране на нашия WordPress сайт от DH Studio. Приятно гледане! След като сме влезли в административния панел, ще отворим един нов таб с сайта, за да виждаме промените, които правим. Така, тук виждаме последната публикация, която се явява в секция новини и новина. Ще добавим нова такава. Публикации, добавяне. Избираме и категория новини. Натискаме публикуване. Успяхме да добавим публикацията успешно. В бутона всички ще видим всички публикации. За да видим и финалния резултат, ще обновим сайта и ще видим нашата тестова публикация. Ако искаме да я премахнем, както и някои чернови, които са ненужни, е необходимо просто да ги маркираме и да натиснем преместване в кошчето. Връщаме се отново на сайта и обновяваме, за да видим дали ще е изчезнала публикацията. В случая новина. Да, изчезнала, останала единствената новина, имаме нов сайт. Това е всичко за добавяне и редактиране и изтриване включително на публикации.